То с май го настрах. Мале, ти са зомбито ли си? Не. Аз съм до първия брат. Аз не толкова голям, бе. Аз съм до Райза YouTube. Това ти ли си, бе? Да. Аз съм аз. Ей! Гледай ли? О, фак, трябваше не да видим. Да? Кой го намет цел? Не, аз. Мамо? Евгений, Да. майка ти защо толкова много се смее? А? Да. О, здрасти. Взяли ви? Да. Да, виж моя. Тук много лесно се Айде, получи. волай. Айде, чакай. Жив съм. Няма да се връщам, защото нямам. Чули? Мисля за дестой се. Ало? Ага. Искате ли после агари? Не. Та си много як. Ди. Как се тресете? Г. Ей, майко, съм на четвърто място. Опа! Аз ще го Ай, дабъл. искаш ли? Опитах се да си върна масата. Направих лянсплит. То много лесно се прави. Майко, то как го изядох. Аре, гъга, аз не преш. Влияй моя. Къде сте вие? Ало, аз виждам Райза YouTube. Той съм аз, бе. Гейминг. Ти ли си, бе? Ето. Да, кюта. Напиши се иди Юта Гейминг. Ама гъ. Аз малко виждам. Чакай, виж как се прави. Ти ще, бе. Чакай, спри ме. Ти да имаш. Не, Виж, бе, гледай. Видя ли? аз го мога. Ратай. Аз го мога. Можеш го. Прави го правилно. Лети се с мен. Мисля, че ти дадох моя маса. Напротив, той си беше голям. Виж се. Какъв си трик спит, бе? Тук не става. Тук се прави соло трик спит. Ама към мен това ме уби. Марко, Да? аз цъкам това. Това е по-готино. Аз преди съм го пъцъках. Нещо с Евгений. Помниш ли? Аз ти я казах. Не, си ми я казал ти. Аз ти я казах. Мати ми я казал. Не, реално, аз ти я казах. Май не знаех и преди. Просто не играх. И ти ми я припомни. Гейминг, ще не си сложи скин. Подали. Днес играе. Как ми сяде този? Правим светлост.
хубавата игра. Аре, Ширак. Ами, нали искаш, не си ти имаме. О, аз така магарио. Чакай. Иска. Аз не кеф повече. Ме кеф повече агарио и гот. Мене готата е агарио, ма кефът най-отли. Гота е най-тъпата игра. Не, най-тъпата просто. Амба. Ай, тъпата се слита точка, йо. Да, наистина. Гледай, аз на кое съм ба. Значи ме Да, но чакаме там датата да ви Колко мажа си? Аз ли? Том? 10к. 7,44. Ама аз ми се отключава адски бързо. И намаля адски бързо и умрях. Марто! Не разбираме. А? Ти нали успя ми влезеш в Фейсбук? Да? Деветнайсет по другата седмица. И сега е топлика цената и по-нагоре сега. Марто! Да? Това си ми опарала. О, не съм. Не мога влезна. Кой ли е сменил? Ти се сменил. Моля? Какво да прави? Ти се сменил, пише, че се сменил преди 2 часа. А не съм аз. От аз не съм я сменил. Айде, давай му. Виж, поделям ти. Айде. Гледаш ли? Да? Казвам, Ченк преди 2 часа. Сменил си я. Ако това Не съм я сменил аз. Не е сменял. е како е? Ние си говорихме. Не е сменял. Какво е сменил? Не знам, съм си в акаунта. Ма той му е защитен акаунта, тъй че няма какво. С страхова. Да. То аз не мога влезна. Ти не можеш, ама аз мога. Се става порала. Да. И аз поделям. Леве, помните ли ми скажете? Подели? Е са? Понеже акаунта е мой, аз мога да си влизам когато си искам. И без да, и като ме е хакнато и като не ми е... Ох, майко Рейзър, как го да скорена. Ах, майко. Подели? Чай, дай си тази частица да е. Марто? Ай, Марто? Да? Ай, да видя. ако това мога да стримам. Ти можеш са? Как? Влез в Twitch, там много неща трябва да се кажеш. Марто бе! Къде? В Twitch. Twitch. Къде Twitch? Споделям. Спирай паролата от Skype. Споделя Дай екрана. му изход. Дай му изход. Почни. Ей сега. Къде да Чакай, влезе? бе! Никъде, никъде. Чакай, че гледам. 17